Често получаваме въпроси как да свалим всички издадени фактури за месеца. Най-лесният начин е, когато влезете в списъка с фактурите, маркирате от тук и се маркират всички фактури, които са на цялата страница. Ако 50 резултата са ви малко, можете да увеличите на 100. Тогава маркирате още веднъж и сега в случая са маркирани 100 фактури. След това от този бутон може да изберете дали да изтеглите оригинали или копия, всичките да бъдат в един PDF файл или всичките да бъдат в отделни PDF файлове, съответно за оригиналите или за копията. След като изберете, трябва да изчакате малко да се генерират. Ако имате повече от 100 фактури, трябва просто да преминете на следващата страница и да го направите още веднъж тази операция или повече от един път, ако имате повече фактури издадени. След като фактурите бъдат изтеглени, от тук може да си отворите файла и да видите всички фактури. Също, което може да направите, примерно ако трябва да ги изпратите на счетоводителя си, маркираните фактури може да кликнете на изпрати, да въведете имейла на вашия счетоводител и той ще получи всички тези фактури на имейла си.